След като предишния път си говорихме повече за новото оръжие на АТИ, решихме, че все пак трябва да обърнем внимание и на конкуренцията и да видим какво става в лагера на NVIDIA. Приготвили сме ви две от топ-картите на NVIDIA в момента, макар и не най-върховите модели в момента, които определено заслужават вашето внимание. Отново сме в HardwareBG, за да може Киро да ни каже повече за това какво трябва да знаем за 7800 GT серията на NVIDIA. Не е много точно да се каже, че това е нова серия, защото тя така или иначе е вече на повече от 6 месеца, но това де-факто е топ серията на NVIDIA за момента в лицето на GeForce 7800 GT, GTX и GTX 512 МБ. За съжаление, не можахме да намерим в наличност GTX 512 МБ, за да ви го покажем, но затова пък сме осигурили другите два върхови модела на NVIDIA. Добре, с какво 7800 серията се различава от своите предшественици най-вече? Кой е първият отличителен белег? Първият отличителен белег е наличието на повече рендериращи конвейери в графичния чип, което, разбира се, води след себе си и по-висока производителност в 3D приложенията. Ти спомена цели три модела. Разбрах, че на собствения ти компютър се мъдри 7800 GTX. Явно твой специален избор, който определено има значение. С какво съответно, каква е разликата между трите модела в серията? Значи най-слабият модел, ако може да го наречем слаб, е 7800 GT. Той разполага с 20 рендериращи конвейера, 256 МБ DDR3 памет, работеща на 1 ГГц. Следващия модел е 7800 GTX 256 МБ. От името му се разбира, че е с 256 МБ памет. Разликата с предния е, че той разполага с 24 рендериращи конвейера, 4 в повече. И съответно частотата на паметта е 1200 МГц, което е с 200 МГц повече от GT модела. Съответно това, нали, води след себе си разлика в производителността на самата карта. А върховия модел 7800 GTX 512 МБ, той вече, ако може така да се израза, на по-горно ниво, защото частотата му е чувствително по-висока и на паметта, и на ядрото от по-долните модели. Като с това наистина изкарва доста висока производителност и се мери съвсем успешно дори с най-новата серия на AT 1900 XTX. Имаш и представа дали NVIDIA смятат да увеличат броя на рендериращи конвейери в по-нови серии? Тоест не NVIDIA, а AT дали смятат да увеличат броя на рендериращи конвейери? По закона на Мур може да се каже, че и двете компании смятат да увеличават всичко, каквото могат. За бъдещите серии на AT се твърди, че ще имат 32 рендериращи конвейера и съответно за момента все още не се знае точния брой на Pixel Shader юнитите. При NVIDIA е почти сигурно, че новата серия 7900 ще е с 32 рендериращи конвейера, но евентуално ще е с 32 Pixel Shader юнита, които ще са просто при архитектурата на NVIDIA, те са вързани към рендериращите конвейери. Нямам търпение да видя играта, как ще се възползва от това наистина графично чудо, защото тук мисля, че нещата опират вече до фотореализъм едва ли не при такива стоености. Наистина ще е интересно да видим графиката, която ще могат да търкалят тия карти. Наистина, въпреки че може би все още сме далеч от реални cinematic effects, както се изразяват геймерите. При новите видеокарти просто се изисква и много силен процесор, който да може да се възползва от графичната мощ на видеокартата. Ти спомена, когато говорихме предишния път за топ моделите на AT, че малко или много един или друг чипсет е повече ориентиран съответно към OpenGL или към Direct3D. В случай, нека да припомним на зрителите на Game Guide, в случая с NVIDIA, кои игри би трябвало да очакваме да вървят малко по-добре съответно на тези карти? Всички игри, т.е. това е доста спорно, но по принцип се смята, че OpenGL приложенията вървят по-добре на NVIDIA видеокарти, а Direct3D приложенията на съответно на AT видеокарти. Съответно всички приложения, които ползват OpenGL API, биха вървяли по-бързо на NVIDIA видеокарти. Това са примерно Quake 3.4 и Doom също така. Окей, нека да си поговорим малко за клюки. Всъщност да разберем дали това са клюки, поне според теб.
Все по-често се говори за такива сделки под масата между девелопери и създатели на един или друг енджин и съответно на различни игри и производителите на видеокарти и дори на чипсети. Мислиш ли, че една така сделка между, да речем, ATI или между NVIDIA и някакъв топ девелопер е възможна? Ами, за съжаление, такава сделка наистина е възможна и се наблюдават някакви странни разлики в производителностите при различните типове видеокарти, като да речем с следваща версия на драйверите се изведнъж една карта се оказва примерно с 15% по-бърза, отколкото е била предната версия на драйверите, но това вече трудно може да се проследи от обикновените хора. Добре, ако трябва да сравняваме 7800 серията генерално с тази на ATI, 1900 да речем серията, как стоят нещата с производителността или 1800? На какво ниво са картите, за които говорим в момента, спрямо топ моделите на ATI? Спрямо топ моделите на ATI, 7800 на GT, GTX 256 мегабайтовите версии са точно под, да речем, X1800 XT или X1900 XT. 7800 GTX 512 мегабайтовата версия се така съвсем успешно се конкурира с X1900 XT, като X1800 XL, който е де-факто най-малкият модел от топ видеокартите на ATI, е в дъното на таблицата за момента. И нека да уточним все пак една полезна информация за зрителите, че, както вече споменах, GTX, който ти самия използваш на собствената си машина, предлага, може би, една от най-добрите съотношения в момента цена-производителност, така ли е наистина? Ами, точно моделът GTX не предлага най-доброто съотношение, но модела 7800 GT предлага най-доброто съотношение, по мое мнение, с цена и производителност. Като за приложенията, които се ползват за момента и ако играете на игри на не по-висока резолюция от 1280x1024, няма смисъл да купувате някой от по-големите модели, съответно и на двата производителя. А твоето лично предположение за бъдещето генерално, защото виждаме, че ти спомена, че вече 3 месеца са страшно много време, когато говорим за развитието на видеокартите. При тази скорост и при тая цена на удоволствието да бъдеш PC геймер, мислиш ли, че все още има много живот напред пред PC като геймърска платформа? Ами, ако наистина производителите продължават да ни стресират с подобни цени и подобни темпове на развитие, предполагам, че PC геймерите просто ще се откажат и ще минат предимно и главно на конзоли. При PC гейминга, ако искате да сте на върха на вълната, трябва през максимум 6 месеца да инвестирате колосални суми пари, за да сте в крак с времето. Грубо сметното за себе си, правя ли си сметката, ако искаш наистина да бъдеш на върха на каймака на PC гейминга, какво ти струва това на месец или на поне на 3 месече или пък на половин година? Какво ти струва удоволствието в долари? Ами, удоволствието в долари, за съжаление, е доста солено и се изразява в близо 4 цифрена сума в долари. Минимум $1000, за да можете, при положение, че предните 6 месеца сте имали топ хардуер, за следващите 6 месеца отново да имате топ хардуер, ще ви са нужни около $1000, за да сте в крачка. Е, ориентирайте се към добре платена работа, ако смятате да останете наистина в братството на PC геймерите. Казвам това, разбира се, с усмивка към PC геймерите, нека да не го приемат лично.